така, здравейте хора, аз съм Zixel и днес ще ви кажа как да хакнете компютъра на някой. Съвсем лесно е. Сега цъкате десен бутон на десктопа и натискате обнови. Така, обнови. И пак цъкате десен бутон и създай пряк път. Така. Пишете shutdown. Така. Пишете, например, с колко секунди. Да кажем 4 секунди. Да кажем 5 секунди. Така. И така пишете, да кажем Minecraft SP. Задължително отзад трябва да има това SP, защото няма да стане. Така, цъкате готово. Не е задължително до Minecraft SP. Ако искате да не е Minecraft SP, цъкате преименувай. И да кажем Terraria или Minecraft Premium Mode. Така. Две, защото дадох един файл. Ето. Така. И цъкате дясно копче върху файла. Свойства. Смяна на икона. Така. И така се смята иконата, за да не се да не го е страх от този файл. И ето Minecraft Premium Mode. Ще пратя този, защото ще изпише Minecraft Premium Mode 2 и може да се помисли, че че пращам вируси. Така да кажем, този. Това е Minecraft с премиум аккаунт. Изтегли го и си я имаш премиум. Да, това беше всичко. Надявам се ви харесва. Това беше всичко от мен. Чао.